Добре дошли отново в нашия разговор за креативността и креативното състояние на ума и упоритостта да имаме фокус върху проблема, да имаме това креативно състояние на ума. Мисля, че жилищният проблем в моята част на страната, моя щат, най големия окръг в моя щат, например, а, това е най-бързо растящото единица на Съединените щати. Когато израснах тук, града имаше 500 хиляди човека, сега има 5 милиона. Така че градът е с 90% по-голям и това причинява проблема, че хората нямат достатъчно къщи. Не е така, че нямаме земя в Аризона. Имаме много земя. Можете да купите земя. Мисля, че това е една от най-евтините земи в света. И е хубаво, хубава земя. Просто строенето на къщи е скъпо, работната сила е скъпа, материалите са скъпи. Основно работната сила е скъпа. И след COVID, по време и след COVID е много трудно да се намерят хора, които могат да вършат такъв вид работа. И стана твърде скъпо за хората в моя град. Имаме този проблем в мой град, в градовете наоколо. И хората, особено възрастните, са принудени да продават къщите си и са принудени да се местят в каравани. И ще бъде честен отношението ми към тези хора, към тези каравани, особено когато ги виждам до къщата ми, аз се дразня. Знаете ли, трябва да имаш малко съчувствие. Тези хора имат нужда от място за живеене. Те не искат да живеят в каравана. Да, те искат да живеят в къща. Аз какво? Аз се ядосвам защо слагат там каравана. Аз се чувствам раздразнен. И после си представям как Илон Маск идва с неговия фокус в къщата ми, гледа през прозореца и си представям, когато той вижда караваните, изглежда, че е така. Аз не знам, но изглежда, че Илон Маск не се ядосва, не се дразни, не мисли за други неща. Той държи ума си върху проблема и той се чувства малко развълнуван. Например, така, ако аз мога да задържа в ума си този проблем, мисля, че мога да измисля нова идея. Знаете ли, и ми харесва това отношение към проблема. Искам и аз да имам такова отношение. Искам и аз да имам такъв вид фокус, ментален фокус, как да се справя с проблема, например, жилищния проблем или проблема с ракетата, или проблема с електрическите автомобили, или с соларните панели и целият покрив от тях. Аз бих искала да мога да съсредоточа ума си върху този проблем, по един щастлив начин да създам решение. Само тази сила в ума ви, да не се уморяваш, да не започваш да гледаш в телефона си, да фокусираш ума си. Вярвам, че Илон Маск има тази способност да запази ума си, фокусиран върху проблема по един щастлив и креативен начин. Така че, какво ще направим в това малко видео тук? Ние ще поговорим за това какви са менталните семена, за да имаме такъв фокус. Какви са тези начини, по които аз мога да развия този фокус? Когато гледаш към проблема или гледаш една възможност и оставаш с него, докато не намериш нов начин, нова ракета или нова електрическа кола. Каква тая способност? Тя също идва от семена. Всички физически неща и всички ментални неща, и двете, идват от семена. Не е така, че физическите неща идват от семена, менталните не. Семената сами по себе си са твоя ум. Ако външната писалка идва от семена в ума ти, тогава, разбира се, и умът ти идва от семена, нали така? Предполагам, че по-трудно да се повярва
в това, че физическите неща произлизат от ментални неща. И тогава е по-лесно да повярвам, че моята способност да се фокусирам, моята нагласа идва от ментални неща. Мисля, че е по-лесно да се повярва, че способността ми да се концентрирам върху проблем, да го реша по креативен начин, идва от ментални семена в ума ми. И след това физическата вещ, независимо дали идва от семена или не, след това ще се фокусираме на нея. Днес имаме късмет, че просто трябва да говорим за това фокусиране. Преди повече от 1000 години в древната азиатска традиция са идентифицирали 3 различни ментални семена, които можете да засадите, за да имате тази постоянна концентрация, да имате този фокус, както има Илон Мъск. В английски, в американския английски ние го наричаме куче скокъл фокус. А куче скокъл означава, че кучето, ако получи колкъл, ще използвам химикалката, имам предвид играчката за дъвчене. Ако кучето хване кокъл в устата си, не може да му го извадиш от устата, то няма ти го даде. Не се интересува дали те обича или твоето домашно животно, няма значение. Ако има кост в устата си, няма да ти даде коста. Как да развием този фокус на куче скокъл? Да имаме толкова силен ум, че да можем да задържим върху проблема в ума си, без да мислим за мобилния си телефон за 1 час, за 2 часа, за 5 часа, за 2 години и да взривим 10 ракети. Всичко е наред. Държим ума си върху тая цел, държим ума си върху тая иновация, която искаме да достигнем. Има 3 вида ментални семена, които можеш да посееш, така че да имаш такъв фокус, куче скокъл. Куче скокъл, нали? Ето снимката. Менталното семе, което трябва да посееш, за да получиш този фокус. Какво означава това? Ако ти си много внимателен и не прекъсваш другите хора, не прекъсваш фокуса на другите хора, ти съдиш семена в ума си за своя собствен фокус. Имаме такава шега, когато пишех тези неща. В старите дни го наричахме да бъдеш внимателен към другите хора, просто да бъдеш, да мислиш за другите хора. То ако искаш да го правиш, това ще посее семена в ума ти за много мощен ментален фокус. Просто бъди внимателен към фокуса на другите хора. Не ги прекъсвай, когато се опитват да се съсредоточат върху нещо, да се фокусират, нали така? Ние всички познаваме хора, такива, например, които гледат новините в телефона си, ние се опитваме да се концентрираме върху работата и те идват и "Уау, чу ли това? Какво се случи с нашия приятел? Нека да ти кажа." Те искат да поговорят с теб за нещо или искат да говорят за нещо друго и въобще игнорират факта, че ти се опитваш да се концентрираш, да се фокусираш върху нещо и след това бла, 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 бла и ти такъв, особено когато аз бях по-млад, просто го наричахме да бъдеш внимателен. Внимателен означава следното: "О, съжалявам, аз се опитвам да мисля в момента." И когато се опитваш да се съсредоточиш върху нещо, мисля, че аз те прекъснах. Много съжалявам, не се притеснявай. Мога да се върна по-късно. Имах въпрос към теб, но извинявай. Виждам, че правиш нещо друго. И мисля, че всички ние познаваме хора, които не мислят по този начин. Те просто прекъсват. Те искат да кажат нещо. Те мислят за нещо. Жена ми казва, че аз правя това. Аз бях изненадан. Тя започва да говори и когато тя започва да говори, жена ми, всъщност, и двамата се опитваме да продължим да говорим, но жена ми отстранява телефона си, а пък
аз започвам да говоря също. И смешното е, че двамата се опитвам да говорим. Жена ми отива да пере в такъв случай. Между другото, нека да ви кажа нещо. Трябва да се прекъсна. Да, може да напишеш на жена ми да й кажеш да дойде след час, нали така? И този навик да прекъсваш другите хора, да прекъсваш хората или сам се прекъсваш, когато говориш с тях. Това е именно което разрушава. Жена ми има приятелка, която толкова говори, че когато дамата започва да говори, жена ми всъщност слага телефона на масата и отива да пере. И двамата знаем, че дамата ще продължи да говори 1 час, без да пита жена ми за нещо. Смешно е, сложихме дамата на масата и тя си говори 1 час, жена ми пере и така нататък. И между другото, аз пак сам се прекъснах. Напиши на жена ми, тя може да дойде в клас след 1 час. И аз прекъснах лекцията за вас, хора, извинете. И така можеш да видиш как това е първото нещо, което ти позволява да засадиш в ума си ментални семена, за да бъдеш като Илон Маск. Този фокус куча с кост. Защото без този фокус не можеш да бъдеш креативен, не можеш да бъдеш иновативен. Това иновативно решение трябва да бъде за някакъв сериозен проблем. И в Древна Азия това е медитация и се нарича ек-агра. Ек-агра. Това означава способността, която се развива в медитация, да държиш ума си върху един обект, докато го решиш. Докато не можеш да измислиш нова идея, докато не можеш да измислиш ново решение. Можете да задържите ума си върху обекта. Това идва от семена. Пасалката идва от семена и нагласата идва от семена. Способността да концентрираш върху проблем и да измислиш иновация идва от семена. Способността да се концентрираш ти дава възможност да бъдеш иновативен. Между другото, ако не се концентрираш, никога няма да бъдеш иновативен. Ако не можеш да се фокусираш върху проблем, никога не можеш да направиш креативни неща. И един начин да посадиш тези семена е да не прекъсваш другите хора, да не ги разфокусираш. Когато другите хора говорят или мислят за нещо, не ги прекъсвайте. И ако това е съзнателно решение, което вие взимате относно живота си, това е семето за ментална концентрация, умствена концентрация, която е нужна за иновациите. Така че това е първият вид семе, за който може да помислите да засадите. Ето втория вид семе. Показвам ви снимка. Това е по-възрастна дама, нали така? Тя изглежда като моята съседка, която трябва да продаде къщата си, тя и съпруга й. Решили са да продадат къщата, защото не могат да си позволят да поддържат къщата, електричеството. Мислят дали да продадат къщата и да купят каравана. И аз, какво? Ще станете един от тия хора с караваните? А тя казва, мислиш ли, че искаме? Просто нямаме избор, твърде скъпо е. Не можем да си позволим да останем в къщата. Ако продадем къщата, може да имаме допълнително пари, може би до смъртта си ще можем да имаме, да останем в караваната. Всичко ще бъде наред. Така че вторият предложение, вторият начин да развиете този фокус, куче с кокъл, вторият начин да бъдете иновативни е да имате огромна мотивация да бъдете иновативни. Имате страхотна причина да бъдете креативни. Може би мислите за пари, може би искате да станете известен, може би вниманието на другите хора ви привлича. Но в крайна сметка най-голямото велико семе, което може да засеете за иновации, е по-високата мотивация, най-високата. Искам да помогна
на всички тези възрастни хора, които имат проблеми с намирането място за настаняване. Искам да помогна на бедните хора, които трябва да живеят в каравана. Не искам те да живеят в каравана. Така че вашата мотивация за вашата креативност да бъде много висока мотивация, най-високата. Искам да помогна на съседа си и на съседката си. Тя живее в къщата си от 30 години, а сега е стара. Наистина стара и трябва да се премести от къщата си. Тогава, ако това е вашата мотивация да бъдете креативни, тогава ще получите този фокус, това ментално семе, тая мотивация, висока мотивация, която е много мощен начин да засявате семена. Ако причината, поради която искате да бъдете креативни, е, че искате да помагате на хора в нужда, на хора бедни, възрастни хора, това ще бъде много по-креативно, защото това е страхотно семе за ментален фокус, за умствена концентрация. Ще можете да запазите ума си върху проекта с голямо внимание и да слушате. 97% от модерните хора, които израстват с мобилен телефон и които прекарват 7-8 часа на ден в интернет, че именно това унищожава тяхната концентрация. То унищожава тяхната способност да се концентрират. Те губят способността си да бъдат някога Илон Маск, никога не могат да бъдат креативни, не могат да се върнат 10 пъти на идеята и не могат да похарчат отново $250 милиона. Просто нямат тази ментална упоритост, която изглежда, че има Илон Мъск. И отново, всички тези нагласи, умствени нагласи, които имате, всички тези неща в живота ви, те проистичат от семена. Настройките в ума ви също проистичат от семена. Ако искате да имате тези мощни семена на фокуса, добре, на базово ниво опитайте се да не прекъсвате други хора. Това е кармичното семе, това е менталното семе, да можеш да се фокусираш. И второто семе, даже още по-красиво семе, да имаш много висша причина да бъдеш креативен. Не бъди креативен просто за да изкараш повече пари или защото искаш да бъдеш по-известен. Бъди креативен, защото трябва да бъдеш креативен, защото хората се нуждаят от теб. Хората се нуждаят да бъдеш креативен. Ако не си креативен относно получаването на къща за тази старица, тя ще свърши в караваната. И трябва да имаш състрадание, да се интересуваш от другите хора. И това е менталното семе за този дълбок фокус. Упорит фокус, който ти е необходим, за да бъдеш креативен. И така ние имаме две различни семена. Номер 1, внимавайте да не прекъсвате другите хора, да не разсейвате другите хора. Позволете на другите хора да имат фокус, да се фокусират върху това, което искат. И второто семе, имайте по-висока мотивация за вашата креативност. Не просто казвайте, искам да бъда креативен, искам да бъда Илон Макс. Трябва да имаш по-висока мотивация, трябва да имаш причина да бъдеш по-креативен. В противен случай няма да имаш упоритостта на фокуса, няма да можеш да задържиш ума си върху проблема достатъчно дълго, за да бъдеш креативен. Изисква умствена упоритост, за да бъдеш креативен. Не можеш да бъдеш креативен в продължение на 2 минути и след това да правиш нещо друго в продължение на 5 минути. Просто не работи така. Нуждаеш се от фокус, за да бъдеш креативен.